Така, здравейте отново, аз съм Деян, а с мен е Валя. И днес искам да ви кажа, че Грочам таблет. престани, ще снимам игри на таблета, на който сега снимам. Ще снимам игри като Тайчи Панда, играйте с мен Тайчи Панда. На игра с коли Multiplayer Games, напишете в Google Play, можете да Multiplayer Games. Да, аз съм Гангстер 5.9, а той е Гангстер 5. Така че, уведомете ни. Ще ви кажа моята Facebook страница. Моля ви, абонирайте се за мене. И престани да се легавиш. И за сега мисля... Чакай, че... Аз сега мисля да направя... Престани. Да направя влог, нали, с приятели той, аз и търсим, нали, човек от Лозен, да не се легави, защото ще го изхвърля и престани, че и тебе няма да те такова влога. Ще правим седли чалендж и седлива чалендж и други неща, ще измисляме неща, ще ви покажа как да правите неща. Как да правите нещо, скулптури. Много чойте. Престани да се правиш. И така. Ще правя на Тайчи Панда, ако намеря как да го направя. Моля ви, ако някой знае как да снима на Minecraft, GTA, да ми прати линк. Моят скайп е 120042. Той дори го знае. Он е изтри. Заради един... Не ми е работила така. Да. Заради един християн тук. Рус. Където снимах с него, с очилата е тук. Има очила. И се прави на луд. Има голямо колело и се фука. Моето е малко, но ме интересува, ще си купа Бен Хикс. И ще ще науча. И така, довиждане от мене. Чао!